И здравейте хора, днес ще ви показвам един хак за Geometry Dash. Извинете, просто забравих да си включа микрофона докато снимах това клипче. Така, значи, влизаме в Google. Аз не знам, не ми се дадат пари, аз дадох вече на телефона. И повече няма да давам пак, така че просто си изтеглям Geometry Dash от Google, а не да дам пак пари отново. Така, изтеглил го. Чува се тук песента, аз малко не намалих, сега ще я намаля, докато монтирам това нещо. Ще я намаля. И видите, това е чисто нов акаунт. Сега идваме тук, пишем един таен код, 964 тройки. И сега 69, пишем ето така. Готово, сега сърчваме, get it. Не те гледате песента, няма смисъл, просто тя на нас даже няма да им трябва. Влизаме и просто започваме така да скачаме, гледайте. Така, оп, задръжаме. И почва от, ето, ние буквално един скок направихме и вече почнаха да ни дават неща. И това, гледайте, то прави 125-тичка. 120. Вижте, просто то дава много джъмпове за буквално, прекалено много джъмпове дава. И заради той, сега ще покажа един хак, който с него може да направите. Много джъмпове прави. Така, и влизате в левела и сега почвате безкрайно. Оп, оп, оп. Умирате. Ето така, оп. Оп, ето. Така, оп, can't stop jumping, ето. Виждате, дават ни неща. Jumper, неща, тук ни дават. Сега продължаваме. Тук много шумен, трябва малко да намаля, като гледам. Jumpman и ни дават неща. Ето така. Jump King и това беше всичко. Така, сега взимаме и излизаме. И влизаме. Сега да проверим дали ни се е дало. Дали ни се е дало. И верно, ето, вижте, верно ни го беше дал, а от мене това беше. Чао, пичове! Окей, пичове, чао, и това беше от мене. Вижте, много ми тук са ни дали нещата.